сериозно! Страхотни сте! Страхотни сте, бе! А, страхотни фенове! Вие сте най-яките фенове, които гледате League of Legends! Тук атмосферата е направо на жежена, приятели! Така е! О, много да изрите, как се а, здрасти, мъви, тук е мъви, да. А, здрасти, мъви. Станеш тук е оборен на пълна кръв, което ще подвижда тази мъква да шумина в момента е много танк. Все пак не трябва да обръкаме на тази. Много ясно. Това хора ще го видят цяло България, цял свят. Какво нещо само? Още малко, попитайте енгейджмент, които правим в банката. Вижте, бърка и какво става в момента. Рипвайте се на тава, рипвайте се на бутъка го допусна. Какво настроение е само? Какво настроение е тука? Така е, както ние в България обичаме гейминга, обичаме нашите евенти и отиваме на евенти. Така е. Ето тук е един малък фен на гейминга. Така, продължаваме. Чакай, какво ще стане? А така, само така, приятели, само така. Да сте живи и здрави. Силна игра. Бяха с малко, много дни ще правят. Така е.